провинциални тимове. За първи път това се случи през 2001 година, когато Литекс спечели първата си купа на България. Успех на Литекс. Успяха да се възползват от по-добрия ръст на своите бранители, но Том сега има възможност да пусне топката към Ивели. Милдраг Кешич и само победа и спечелване на купата на България. Или може да се стигне и до продължения. Редовните 90 минути могат да бъдат недостатъчни за двата отбора. Добро центриране обаче в момента и ето го, 1-0 в полза за Литекс. Ето я тази възможност. За пореден път на Манолев му се очерта една перфектна възможност. Защитата на Черно море на един. Повече от перфектно беше центрирането и след това футболистът, който позволи на Литекс да елиминира Ботев в полуфинала, този път успя да се намеси перфектно с това. Седмата минута. Много близо е до тази купа на Литекс. И абсолютно нищо опасно за него, а значи Литекс носител на купата на България след този серийски сигнал на главния трефер Николай Йорданов. За трети път са най-достойния претендент за трофея и успяха да постигнат своята цел, която обявиха още през зимната пауза. Милдраг Кешич, поредно отличие е спечелено в България от сръбския специалист. Изпълни задача. Купата ще бъде връчена на Еленкович. Отбора на Литекс е носителя на купата на България през 2008 година. Заслужена радост за отбора на Литекс, който стигна до победа с 1-0 в финала срещу Черно море. Вторият изцяло провинциален финал в историята на турнира за купата на България беше спечелен от предварително сочения